Ферма Автентика, град Аксаково. След изхода на град Аксаково в посока Панорама от дясната страна на пътя след отбивката за стария път за Добрич се намира ферма Автентика. Семейната ферма отглежда изчезващ вид животни – крави и българско родопско говедо. Млякото на тази порода крави е малко като количество, но за сметка на това е много хранително, гъсто и маслено. Освен тях има кончета, биволи, агнета и кози. Ежедневно животните излизат на паша и като допълнение им се дава фураж, състоящ се от царевица, пшеница и слънчоглед, както и твърд фураж, люцерна и сено. Мандрата е с централен млекопровод и ново оборудване с разгърната застроена площ от 160 квадратни метра, с всички необходими уреди и оборудване за производство на прясно и кисело мляко, сирене и кашкавал. Мандрата е построена по наредба 26 с топла и студена камера, заквасочник, охладител и всичко необходимо. Стопанството е разположено около 20 декара земя, с масивни постройки от 3000 квадратни метра обори и силажна яма. Капацитетът за преработка на мляко е тон и половина до 2 тона на ден. Районът е екологично чист.